Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играем Minecraft Build Battle. И преди да започва пичо, искам да ви кажа, че в OZONBG в момента има адски намаления на игрите, тъй че всеки, който иска може да отиде и да се възползва, линк ще има долу в описанието. Кафе вече правихме, жираф не сме правили, Sand Castle, Hammer, Viking. Добре, нека направим чук. Не, не кафе, не кафе, плиз, не кафе. В смисъл, ние кафе не сме правили. Добре, нека да правим кафе тогава. Няма значение, просто се зачудих. За малко и за това. Така малко като бавнярче. Ама нищо. Добре. Кафе не сме правили. Това ще бъде интересно. Дали ще успея да направя най-готиното кафе? Сега ще видим. Така. Трябва ми кафяво. Искам кафяво. Така. Значи защо ми е кафявото ли? Ами... Ето заради това. Това е... уж парата, дето ще излиза от нашето кафе. И това нещо трябва да бъде най-готиното нещо в кафето ни. Тъй че... Сега трябва да направим по-голяма чаша, обаче. 1, 2, 3, 4. Добре, 4 на 4 ще се събере. Така. 3. 4. Едно, две, три, четири. Едно, две, три. А, добре. Съм изпуснал. Трябва да направим дръжката на нашата чаша, която ще я направим от черно. То черното не е много черно, да има нищо. Трябваше малко по-висока да направя тази чашка. Не го прецених нищо, няма значение. Така. Ми добре. За сега изглежда супер. Знаете, кафето винаги е не чак толкова много. Така. Ето така. Еми, според мен изглежда много яко. Сега ако добавя един такъв някакъв горящ ефект. Angry Villager, Happy, Heart, Node, Dripping Water, Drip Lava, Bubble Explosion, Witch. Добре де. Кое нещо може да ми докара някакъв як ефект, я да видим. Аха! Е, това е добър ефект. Ето така. И според мен това е чаша шампион. Не знам. Не знам вие какво мислите, но изглежда доста яко. Друг какво мога да направим? Може да направим някаква чинийка. Имаме време да направим чинийка. Така. Ето така да огребем отстрани. Я да видим. Защото иначе трябва да бездействам, пък защо да не направя една чиния. Така. Бум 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 бум. И след това просто мога да добавя кварц. Ето така. И... Готово! Ами... Пичове! Кафе не бях правил, бях правил чай, ако не се лъжа. Но... Виждате, адски просто кафе направих. И според мен сега това мое нещо трябва да спечели. Я да спойвам насамо другите какво правят. Oh, what the fuck! Гигантска чаша. Shit! Тук какво има? Оу, кварцова чаша. Окей. Да. Топич ми даде малка идея това да го вдигне още нагоре.
Ето така. Защото все пак знаете, че чашата някаква така изкривена дръжка има. Не е толкова права. И да, смятам, че имам шанс да бъда в топ 3, не знам вие какво мислите, но да видим. И тия пичове са го направили доста добре, но с това моето така нагоре, мисля, че изгледа много яко. Да видим обаче. Така, имаме нещо доста обикновено, което даже чашата е някаква супер малка и така. Вземам повече. О, да, фак. Това е легендари! О, да! О, боже мой! Не. Не. Той повече се постарал за човечите, отколкото за кафето! Какво става? Телефона ли ми звъни? Не, нещо ми се причува. Но, това нещо не ме кефи. Те хората се фокусират върху други глупости, вместо да си направят кафенцето. Обикновено кафе, да човек може да се потопи в него. Уу, той пич ми е използвал ефекта. Но не го е направил достатъчно добре като мен. Така. Добре, ама това тук ако ми вестиш какво е, ще дам good заради идеята, ама това там ми остана необяснимо. Сега някой ако е спечели такова човече, единствено заради човечето е спечелил. Просто ми помнете думите. Така, и това е моето. Please! Vote for legendary! Айде legendary! Legendary, всички дават good, good, good. Не, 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 супер пуп! What the fuck? Мале! Окей, да, но това. Смисъл, как човек ще си завре? След един пръст си ще дарижи тук чашата. О, боже мой. Разтечено кафе. Престарание според мен. И сега това ще спечели заради човечето. Сигурен съм. Без съмнение. What the fuck? What the fuck? Супер. Я да видим. Не. Пясъчно кафе. Колко още има бе? Писта ми да чакам. Искам да видя дали съм спечелил. Или поне трето място. Те всичките са еднакви. Той кой от друг гледал. И... How the fuck 11-то място? 11-то място и това нещо спечели. Вау. Вау. Малко не ми се вярва. Ами не знам, не е мой проблем какво да направя. 11-то място мисля, че заслужах много повече. В смисъл кафето ми стана яко. Тъпичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така много харесате да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. След това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и освен това след малко ще ви излезе едно нещо, което може да ви препрати към влог канала ми, тъй че ако не сте гледали някои от влоговете там, може да отидете и да ги гледате. Това ще бъде всичко от мен, бай бай!